Тази година някои хибриди на Пионер дадох рекордни добиви – над 600 кг зърно декар. Кои са те и каква нова селекция предлага на земеделците световния лидер? Това научиха наскоро участниците в семинара на Златни пясъци. Хибриди рапица за добра печалба от декар. Това е офертата на Пионер семена лято 2015. Започваме с Максимус продуктовата линия, PHX 113, това е един нов хибрид, който е с устойчивост, генетична устойчивост на фома. Хибрида има много висок генетичен потенциал, с 6% е по-висок добива при равни други условия в сравнение с по-старо поколение Максимус хибриди и при силно наличие на зараза на иноколум в почвата, хибрида гарантира вертикална устойчивост на заболяването фома, т.е. болестта не преминава от листата през листните дръжки в стъблото. На пролет имаме здрави, нормално развиващи се стъбла, съответно равномерно озряване на целия посев, липса на разпукване на шушулките и прибиране без загуба. През настоящия сезон в демонстративни опити хибрида имаше добиви в рамките на 380 до 460 кг от декар, като демонстративни опити обикновено се засяват последни, женат се последни, така че при полски условия очакваме доста по-високи добиви от този хибрид. Основен хибрид в портфолиото на Пионер при Максимус хибридите, това е 44D06, един хибрид, който от сезон 2015-2016 година се предлага и като зимна маслодайна рапица в северни страни, Швеция, Финландия, там където температурите са много ниски и високата устойчивост на измръзване е много важен елемент. Именно този хибрид е с най-висока оценка на зимо и студо устойчивост и дори при безнежна зима понася възможно най-ниски температури, презимува нормално, формира достатъчен брой разклонения и след това по време на жътва добивите са доста високи. През 2015 година от 44D06 имахме добиви около 460 до 490 кг от декар. Новост при високостъблените хибриди е PT225, един хибрид, който притежава много добро засичане на изпускане на влагата по време на озряване. Имам предвид влага на стъбло, влага на зърно. Когато влагата на зърното е 9%, влагата на стъблото е 15%. Хедерът не отваря шушулки, не разпуква шушулки, когато преминава през полето. Загубите са почти нулеви и от този хибрид, разбира се, бяха отчетени най-високите резултати. 540 до 648 кг от декар в демонстративни опити на няколко места, което означава, че и генетичният потенциал за добив на хибрида е много висок. Отглеждан при висок агрофон, може да се разчита за максимален добив. Разбира се, 44W29 е един от по-старите ни хибриди, на който разчитаме основно за Южна България и за Северна България за намаляване на риска от суша във втората половина на вегетацията, когато се налива зърното, защото W29 е ранен хибрид, който цъфти рано, озрява много рано, ползва максимално ползотворно наличната влага от зимно влагозапасяване и от ранни пролетни валежи и съответно освобождава много бързо полето, дава възможност за отглеждане на втора култура царевица. Добивите от W29 през тази година бяха в рамките на 420 до 470 кг от декар. При Clearfield технологията PT200CL беше един от старите ни хибриди, който е с много широка адаптация. Отглежда се от Франция до Украина. Има много силна, много добра пластичност и дава сравнително високи и стабилни добиви. Той винаги е в топ 3, даже дори и да не е номер 1, но винаги гарантира много висок добив на фермерите. От гледна точка на технология и сеитба, препоръчваме посевна норма 50
семена на квадратен метър, когато се закъснее с сеитбата края на септември, началото на октомври, посевната норма може да се завиши с 10-15%. Пионер е, може би, единствената фирма, която предлага семена рапица в торба 2 милиона кълняеми семена тази година, което означава, че в зависимост от процента кълняемост, който притежава партидата 90-95 или 98%, винаги има добавени семена, кълняеми семена до 100%, така че с една торба се засяват 40 декара. Цената на декар на семената рязко намалява в сравнение с конкурентни фирми, които предлагат по-висока посевна норма или нямат нужния брой кълняеми семена в торба.